Да се влюбиш по Коледа. Това не е розов кокъл, това е гиричка. Аз съм фитнес маняк. 50 клякания ми действат по-добре от сутрешно кафе. Какво ще правиш за Коледа? Не знам. Айде да ходим на кънки. Кънки ли? Ти бях казала да ловим змии, нямаше да реагираш така. Хайде стига с твоите змии. Освен това знаеш, че нямам нищо против тях. Толкова ще ти стане, ако дойдеш с мен. Мързи ме. Ама не те мързи да направиш 50 лицеви, нали? Ако падна, ще се нараня и няма да мога да ходя на фитнес. Хайде де. Ще бъде хубаво, ще видиш. Добре, но само заради теб. Че заради кого други го? Ще ти кажа аз за кого. A few moments later. Готова съм. Сериозно? Така ще умреш от студ. А тогава как да съм красива? Сега ще ти покажа как. Така е по-добре. Виждаш ли, че е забавно? Ами не е чак толкова зле. Не е толкова зле ли? Човек, тук е невероятно. Здрасти! Здрасти! Здрасти, брат. Какво става? Упс, не говореха на нас. Мале, колко е красив. Тряс!